Какво стана? Какво стана на колата? Не знам. Какво ще правим? Не разбирам, не мога да го правя. Не мога да го правя. Какво ще правим сега? Обхват няма, как ще се приберем? И колата не може да остане тук. На мене дядо ми казвал в такива моменти да викам неволята. Друг изход нямаме, трябва да я викаме. Неволо! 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 Сигурно електрическата система. Кажи бе, Маце! Аз съм неволята. Ти си неволята, значи ще ни помогнеш. Вие ще си помогнете сами. Как ще си помогнем сами? Има училище за това. Има такова училище тук в Попово? Да, тук в Попово. Това е професионална гимназия по техника и лека промишленост, специалност електрообзавеждане на транспортна техника, в която можете да ремонтирате вашите автомобили. Има училище за нас? Сега как ще се приберем? Автомобила оставете на мен. Стига, бе! Няма! Каква е била повредата на колата? Електрическата помпа. Бяхме професионална гимназия по техника и лека промишленост.